някъде, но всичко беше истинско. Страха от удара, очакването с блъсъка, а после кацнах върху мислите и тръгнах по света, нарамил кръста си като медал върху ревера си на времето. Оглеждах от високо всички улици и виждах рицарите стъпили в стремето на своите мотори с малки плудници. Спореше с неверници, които го закачаха от масите, че днес дори в музея няма мелници. И той загубил 7 дни доверие. Започнах да разпитвам пак от хората, къде започва пътя към надеждата и свършва кръстопътя на умората. Падах някъде, въртях се в успехите и се събудих гол от писъка на вятъра. Моторен шум потъваше в ехото, с рокерите тръгнали на някъде. Рокерите тръгнали на някъде, а Дон Кихот прегърнал здраво чашата. В кръчмата спореше с неверници, които го закачаха от масите,